Какво става, хора, аз съм Слав Джуниор и днес ще направя урок BG2 Hero Zero, как да си направите герой. Значи, това е вашият герой. Ако имате аккаунт, кликвате тук и спишете имейл и такива неща. Така, тук са им показани глава, коса, очи, вежди, аксесуари, т.е. лунички, бенка и такива. И ви трябва да си го направите, после цъкате напред. Тук е за жена, мъж. Добре, избирам си, айде коя. И тая. Коса. Аз съм любимо. Това не знам, що снимам на BG2, ама той има BG1, BG2, BG3, BG4. Ще оставя линк за всички, за BG1, BG2 и BG. Къде са? Тая коса ви харесва. Очи. Веждите. Аксесуарите няма да ги бараме. Нос. Мисля да е. То не е добре. Останалото. Така. Кожата. Така. Брада няма да слай напред. Име на героя. Добре, аз ще казвам Слав Джуниор. Ай, само Слав. Да измислим измислям. Може да измислям. Паролката много е лесна. И да видим дали ще не пусне или... Да, пуснала. Така. Може да влизате. Боря, аз естествено ще играя. Ще направя поредица. Добре, време за мисия. Ние сме в родния към Федел, 10-то ниво, центъра на мръсния град. Аз съм бил до 100 и нещо лева, помогнал съм на един мой приятел. Така, тук имаме 20 монетки, 5 пончики. Сега завършим моментално мисиите, изискват определено време. Благодарение на пончиките можеш да намалиш времето за чакане. Опитайте сега, само да се намаля. Звука после ще опитам. Нищо. Така. Така, натискаме. Наблюдавай квартала за всякакви неща. Добре, твоето звание от сега нататък ще бъде мухлето на квартала. Да, ако станете, например, 10 или 20-30, вече сте героя или такива неща. Това са сила, издръжливост, интелект и предпазливост. Аз преди мислех, че силата е най-доброто, ама всъщност е издръжливостта. Така, ние сме в този ниво. Тук твоите точки в лигата няма отбори. Аз съм бил в много отбори. Така, лад, какво беше това? Вие видяхте ли? What? Добре ще... Ето! Ето! Който е едно. Добре. Този дали ще убие атака. Да видим. Пропусни. Yes. И това втори левел. Шампион си. Наградата ми 160. Добра работа. За да побеждаваш по-силни противници си, трябва непрекъснато да подобряваш показателите си. Това се прави с точки за показатели, предмети или чрез тренировки. За всяка победа получаваш точки, слава и по този начин се катериш нагоре в класата. Така, за да пиша тук имейл. О, 5 пончики, супер! Чакай, съм казах, че се скрине по значи... Ей сега, хора. Тук направо после ще го пиша така. Така. Моите героични подвизи. Получаваме 20 монети. За втори път наоколо и така. Така, ето ги. Това е работата. Ако се случи така, че да не си заед с героични подвизи, прегледай вестника.
Тук постоянно има обяви за работа. Повечето работа е досадна и заплащането не е толкова добро, но това е честен труд с честно заплащане. Ако искаш да починеш малко от своите героични прояви, то работата е точно това, което търсиш. Добре, тук ако сте 100 лева, тук ще ви дадено за или 1000 или 2000. Тук сега 113-20 часа, ще приключи утре в 29 през деня. Добре, отборчето. Има за да създадем отбор, но това е за 500 coins. Или 500к, както го нариш. 500, 31 монетки. Ние имаме. 9 пончета. Търси отбор. Това са дадени отбори. Ние в другия, първия епизод ще гледаме. Това е само началото. Така, 6-та минута. Добре. Класацията. Тук може да намирате много играчи. Топ 10. Петра. Тя е на 93. Тя е много силна. И е онлайн в момента. 319 опит. Супер. Добре. Така. Пропуснах да ви кажа, че на 60 левел, т.е. на 60 ниво, ви дават подарък куче. Нови стоки. Така. Извинете, малко събирам. Добре, това е гаделичкаща прахосъбирачка. Четвърто. Първа нова доставка. Обнови офертата в магазина. Добре. Продай стар предмет, 36 кони, 36 монетки. И общо имам вече 59. Така, вече е 7 минута, пак не. Добре. Хора, това беше за сега. Може тази вечер пак да снимам и да... Да, така и bye bye my friends. Ще се видим в следващия епизод.